Здравейте на всички, аз съм Кирил Илиев и днес ще говорим за войната в Израел, или по-точно нападението на Хамас срещу Израел. Преди да продължим, може да натиснете лайк в YouTube или да подкрепите моя труд с бутона Thanks, като дарите желаната от вас сума. Да започваме. Израелският народ е народ на 4000 години. Дълги години земята на съвременен Израел беше тяхна. Обаче през 70-та година, след Христа, първи век, римляните решават да изгонят еврейското население, понеже еврейското население се е бунтувало против своите погубители, не точния израз, защото те имаха известни права, но бяха в чужда държава. Да кажем, своите владетели. Опитват се да си извоюват свободата, като се бунтуват срещу владетелите си, но безуспешно, което провокира римската власт да ги прогони. И от тогава насам евреите са разпръснати по целия свят. Като в последствие тези евреи на различни места биват подлагани на репресии, биват гонени, изселвани, разселвани, унищожавани техни домове, синагоги. И така се стига до Втора световна война, разбира се, когато се избиват 2/3 от евреите. Естествено, войната няма печели човека, който избива евреите, Хитлер и неговите там съмишленици, а печелят западните сили. Заедно с Съветския съюз. Съветския съюз беше с западните сили тогава. Междувременно Палестина, както вече се казва, територията на Израел. Междувременно от изселването на евреите до 1948 година се населяват други хора с друго мислене, с друго разбиране за живота, с друга религия, което не случайно ще породи конфликт, който няма да спре следващите 75 години. След края на войната започва и процеса на деколонизация. Тогава Великобритания предлага на евреите да се върнат в народната си земя, народната си територия и да създадат еврейската държава. Да, обаче британците не са си направили труда, например, да изселят палестинците или поне да ги предупредят, че те са на чужда територия, заради което започват и войните. Защото Израел твърди, че това е нейна територия, обаче пък арабските страни твърдят, че там не е израелска територия. И реално погледнато, не случайно голяма част от арабските страни са антисемитски. И затова от време на време се покачва напрежението и се стигат до по-сериозни конфликти. В последствие, след повечето нееврейски държави, след които и Палестина, разбира се, зад Сирия, зад Египет, защото Египет по едно време се сближава с Съветския съюз, Сирия също. И Съветския съюз лека по лека започва да подкрепя палестинските сепаратисти. Даже наскоро се оказа, че КГБ са създали една част от по-радикалните секти, терористични групировки, като сега Хамас са подкрепени от Русия. Не е случайно, защото Путин самия той е бил агент на КГБ, а както знаете, човекът трябва все още да се издължи за службата си в КГБ и затова продължава и делото на предшествениците си. В момента повечето, които са в подкрепа на Русия и на сатрапския режим на комуниста Путин, подкрепят естествено антисемитските организации като Хамас. Проблемът е такъв, че Русия от много години има антисемитска риторика.
Даже по едно време са имали антисемитска политика. Естествено, тази антисемитска политика е имало и в Сталинова Русия, в Русия мисля, че на цар Николай II, даже по време на гражданската война в Русия. Много често руснаците са имали такава риторика срещу евреите. Даже не случайно протоколът на сионските или сионските мъдреци е създаден точно от тайната служба на царя. Охрана. Тогава, понеже властта на царя се разклаща и понеже царя, нали, реално погледнато нищо не може да направи, реално погледнато нищо не иска да направи, да сме по-точни, тогава решават да лепнат вината на евреите. И този протокол на сионските мъдреци показва как едва ли не евреите искат да контролират света и как едва ли не евреите спъват развитието на държавата Русия. Сега ясно е, че комунизмът е създаден от евреин, на име Карл Маркс. Нали? Но това не означава, че комунизмът е еднакъв за всички, защото комунизмът е различен в различните държави. Както се казва, вълкът козината се мини, но нрава не. Нали? Също и с комунизма. Нали? После на някои места, примерно, комунизмът е бил по-толерантен към еврейската общност, в другите случаи после е бил нетолерантен. Нали? Нали? Но в Русия проблемът е такъв, че комунизма се е съчетал с разбиранията на руснаците. И реално погледнато това в руският комунизъм е антисемитски. Защото, да сме честни, в България е имало доста евреи, които са били комунисти. Даже една част от тях са били съдии в така нареченият Народен съд. Даже, как беше, Соломон Паси, който прати православието на майната му, баща му е бил съветник по комунистическо време. Реално погледнато, днешният евроатлантик Соломон Паси, баща му е бил близък с Тодор Живков. Нали? И нали, сега България е друга бира, защото България, за разлика от Русия, е по-толерантна към еврейската общност. И даже дори Израел го признава това нещо. Да се върна на темата за КГБ и за Русия и за Хамас. Реално погледнато, в момента Русия не случайно прикара организации като Хамас, като Хизбула, непрекъснато да провокират Израел. Реално погледнато, Израел беше провокирана миналата събота. Войната, която почна там, беше провокирана от проруската власт. В момента, тъй като руснаците водят война в Украйна и за да, и за да отклони вниманието от войната в Украйна, Путин решава да нападне Израел. Миналата година за малко щеше да има война в Косово. Както знаете, сърбите са шовинистичен народ и те няма да се откажат от това да се опитват да се борят срещу Косово, докато не ги изгонят примерно окончателно или докато не се опитат да ги пречупят, което няма как да стане. Нали, защото зад Косово седят държавите от развития свят. Нали, зад Сърбия седи Русия. Нали, зад Сърбия се седяла Русия от столетия насам. Даже политиката по денационализация на българите в Македония е била по поръчка на Коминтерна. Нали, защото дебългаризацията на българите в Македония стартирала още през 20-те години на миналия век. Нали, преди 100 години. После тя се засилва след 45-та година, когато вече комунистическата власт се настанява в България и в Сърбия. Реално погледнато, тази война в Израел е с цел да се отклони вниманието от войната в Украйна. Защото в момента, както знаете, последната година и половина, главно в новините се говори за Украйна. И
и за да може, нали, Путин да спечели по-лесно в Украина, нали, затова решава да създаде война в Израел, за да може, нали, по-лесно да се, нали, за да може парите, помощите да се отклонят към Израел. И реално погледнато така, ако не постигне победа на единия фронт, поне да постигне победа на другия. В случай, ако не постигне победа в Израел, поне да постигне победа в Украина. И затова е тази провокация. Както знаете, от миналата година доста страни около Русия и в доста зони конфликтни, където Русия има фактор, се заговори за евентуална война. Путин най-вероятно иска сега да се стартира новата Трета световна война. И това, което виждаме в Украина, е може би само началото. Сега, като почна войната в Израел, може след време вече Израел да се забрави и тогава Русия да решат да нападнат, примерно, Молдова. Сега някой ще кажат, ама те няма как да стигнат по сухоземен път. Има. Проблемът е такъв, че нали, няма да стигнат по сухоземен път, но има начин да стартират война в Молдова. Молдова е територия в Молдова, там има една територия в източна Молдова, исках да кажа, Приднестровието, непризната република от никого, българска държава от 1992 година. Там има, мисля, че редовна войска от 14 000 руски войници. Ако, примерно, съберат още няколко хиляди души от местното население, могат съвсем спокойно, нали, да се вземат цяла Молдова за 3 дни. Защото примерно молдовската армия е по-малка от Приднестровската армия. Но може и да греша, защото може би молдовците могат да се съберат от целия свят или примерно молдовците, тъй като вече не искат да се с Русия, може примерно да се обединят всички заедно и да изгонят руските сатрапи. Естествено по въздушен път може, защото над Украина няма зона забранена за полети, т.е. на военни самолети, разбира се. Нали, даже самия Зеленски беше предложил преди година и половина, обаче му отказаха. Нали, трябваше да послушат Зеленски. Трябваше. Проблемът е такъв, че дълги години западният свят подценяваше Владимир Путин. Нали. Естествено до 2014, защото през 2014 лека по лека започнаха да се дистанцират от Путин. Както повечето харесваха Хитлер, харесваха Сталин. В годините преди Втората световна война не е имало човек, който да харесва Хитлер или Сталин. Нали. Естествено, западните сили са първите, които тръгват срещу Хитлер. Не е случайно, когато Хитлер напада Полша, първите, които застават срещу немците, са британците, французите. Нали, същите, които вчера бяха с него. Съветския съюз тръгва срещу нацистите чак 2 години по-късно. 2 години! Защото те междувременно си делят Полша заедно, поделят си Европа. И е малко абсурдно да се твърди, че са били антинацисти. Те стават антинацисти, защото ги нападат. Не защото са мразили нацистите. Те са били в една компания заедно. По принцип, комунизмът уж е забранена идеология в нацистска Германия. Уж комунистите бяха под хора за фюрера, обаче самия фюрер си говореше с тях. Даже е имало взаимни паради в Лвов, в Брест, в Москва, в Берлин, където се сетите там и с териториите на Съветския съюз и нацистска Германия. Сега ясно е, наскоро излязоха документи, че и Сталин е имал планове да нападне нацистска Германия. Ясно е, че едните и другите са искали се да си забият ножа в гърба. Нали? Но само дето Хитлер го изпреварил, разбира се. И да се върна на темата. Като погледнете историята назад, осъзнавате, че всичко това, което се случва срещу Израел последните десетилетия и като цяло срещу еврейският народ, не е било нищо от щастливи случайности. Това е било един така добре разигран сценарий от страна на КГБ, от страна на Русия в последствие, т.е. на тайните служби на Русия. Нали, предишните бяха тайните служби на Съветския съюз. И естествено, че Русия винаги ще се опита да намери
нали, ще се опита да си намери място в определени конфликти. В случая войната срещу Израел. Войната срещу Израел е породена от такива фактори. Сега истината е, за съжаление, че Палестина беше подкрепена от западните страни, нали, защото дълги години се правяха едва ли не, че Хамас не съществува. Даже някои страни от Запада дори наливаха помощи, даваха пари на палестинците, на Хамас. Дори щатите по времето на Барак Обама, дори сега по времето на Байден, защото Байден е реално погледнато продължение на Барак Обама, разбира се. Сега, не че искам да кажа, че обичам Тръмп, нали, защото аз Тръмп не го обичам заради по-руската му ориентация, но Тръмп успя да сключи мирни договори с някои държави на арабския свят с Израел. След тях са Обединени арабски емирства, Мароко, Судан. Имаше там още една-две страни, мисля, че бяха. Нали, тук ще ви излъжа, защото не съм сигурен. Бахрейн беше другата. Мисля, че след това е Кувейт, Катар. Нали? Но за малко наскоро ще има и договор с Саудитска Арабия. Ако не беше почнала войната в Израел. Арабите осъзнават, една част от тия араби осъзнават, че всъщност мястото им не е там, на мястото на Израел. Нали? Всъщност Палестина не е призната от западният свят, от повечето страни от западният. Това са признати главно страни от комунистическия свят или от посткомунистическия свят. Нали? От арабския свят, от африканския свят. Това са все главно страни, които не са богати и развити. Нали? И имат комунистическо или антисемитско. Това понякога не е нужно да си нацист или комунист, да си антисемит. Нали? Антисемитизъм винаги има и винаги ще има. За съжаление, но проблемът е такъв, че в някои държави това е политика. В арабските държави, в Русия, дори в нацистска Германия, това е било държавна политика. Нали? И проблемът е такъв, че дори цялата тази еманципация, която е към еврейската общност, въпреки всичко се намират хора, които мразят евреите. Сега, дали вярвам в конспирацията, че света се управлява от евреите, нали, не съм сигурен дали това е вярно, но съм склонен на моменти да вярвам в това. Нали, дори да е истина, че евреите управляват света, нали, ние нищо не можем да направим, защото не всички евреи са грешни, не всички евреи са хитри, са лъжци, са измамници, мързеливци, бокуци, нещастници. Нали, не всички евреи са някаква там гадна паплач, нали, както примерно се опитат да ги изкарат хората с по-антисемитски разбирания.